Здравейте отново, любители на Формула 1 и автомобилния спорт като цяло. Продължаваме с отговорите на вашите въпроси. Като сега ще се спра на въпросите, които изпратил Христо, не мога да видя каква е неговата фамилия, и въпросът е свързан отново с парите във Формула 1. Интересно е дали според него, дали Ферари, Мерцедес и Рено финансират отборите си допълнително извън парите, които получавате от ФОМ, като пари за участието си във формулата, от разпределението на приходите в Формула 1. Значи, не само, че ги финансират, но ги финансират доста щедро. Мисля, че много пъти сме говорили с писанието. Конкретно си спомням, че сме правили и схеми на това как се финансират големите отбори във формулата, като особено посочените отбори Ферари, Мерцедес и Рено, които са части от големи автомобилни групи, наистина ползват не само пари от компаниите майки, но и доста голямо количество знания, доста голямо количество технически разработки, които пряко използват в болидите си от формулата, което няма как да се калкулира. Но по-конкретно, значи, формулата генерира условно около 1 милиард и 800 милиона долара годишни приходи, ФОМ, като компания, която е носител на търговските права. Това са пари, които идват от организаторите на състезанията, които идват от рекламните договори, с генералните спонсори на спорта и от телевизиите, които излъчат състезанията, плюс някои интернет сайтове, марката F1, която се използва от някои компании, които искат да произведат лицензирани продукти и така нататък и така нататък. Значи от тези 1,8 милиарда долара, 70% от тези пари трябва да отидат, за да се разпределят между отборите. Сега, разпределението на парите между отборите също сме го разисквали не веднъж, не два пъти. Интересно обаче, че преди да се разпределят изобщо каквито и да е пари между отборите, 2% и половина от тези пари директно отиват в Ферари, като признание за техния принос за участието им в спорта. Още 2% и половина от парите, които взима Бърни, от онези 30%, които остават от сумата от 1,8 милиарда, също отиват в Ферари. Така че Ферари, още преди да започне разпределението на парите за това кой къде се е класирал в шампионата през предишната година, вече са си осигурили между 80 и 100 милиона долара годишно. Тъй, че Ферари 100 милиона долара си ги имат. Само, че бюджета на Ферари е 400 милиона. Значи, ако приемам, че още 30, 40, 50 милиона пристигнат от класирането им в шампионата миналата година, са били вице-шампиони, речем някакви още 60 милиона, значи 160 милиона и останалите пари до 350 милиона, колкото е бюджета на Ферари, долари, 400 милиона нямат естествено за тая година или за миналата конкретни цифри. Това са малко условни числа, за които мой приятел Дитър Ренкен и Джо Сейлърд спорят и така нататък, но цифрите са горе-долу в тези порядъци. При всички случаи 150-100 милиона трябва да бъдат добавени в бюджета на Ферари. 50 милиона условно дава Shell, да речем, като генерален спонсор. Филип Морис още 50 милиона, 60-70 милиона идват от касите на Ферари, респективно на концерна Фиат. При Мерцедес картината е също доста интересна. Значи от бюджет, който е съизмерим с този на Ферари, 350 милиона, но без в тия пари да се включва онова, което отива за развитие на задвижващите системи. Значи 350 милиона, от които само 30-40 милиона са от бонуса, който дава за участието на Мерцедес в Формула 1 Бърни. Той е не исторически бонус, той е малко по-различен, но да речем Петронас дава доста по-голяма сума. В крайна сметка пак Мерцедес като концерн, като компания трябва да додаде доста голяма сума, за да се постигне този успех, който виждаме в момента. Част от парите се връщат от това, че се продават задвижващи системи на голяма част от участниците във формулата, но те пак се връщат в другото звено, което е за развитие на задвижващите системи, където Мерцедес инвестира доста пари още при създаването им преди няколко години, когато примерно самия Пади Лоу и Анди Кол разказваха миналата година, аз спомням на Херест пак така на една сбирка с пресата, как са получили информация от Мерцедес още 2-3 години преди да стартира целият проект с опита, който има Мерцедес при изграждането на хибридни системи. Така че
парите са много, много относителни. Значи при Red Bull нещата стоят по доста близък начин. Red Bull години наред обаче, притежавайки доста спонсори, като Infinity, успяваха, като Total, успяваха да балансират бюджета на отбора, така че да не идва голямата част от парите от компанията майка Red Bull към отбора на Red Bull. Всъщност по-голямата част от разходите на Red Bull като производител на безалкохолни напитки отиваха към Toro Rosso, отколкото към Red Bull в един период, в който и задвижващите системи на Renault бяха по-евтини, защото тази година са по-скъпи след целият скандал, който се разгоря между тях. Тъй, че така най-обобщаващи отговор на въпрос е дали тези пари стигат за издръжка на отборите, съвършено никаква част от тях не стигат. А какво остава натам, ако почнем да разбиваме вече парите, ще видите, че практически почти към всеки един отбор, собствениците му, примерно собствениците на Мейнард, техните спонсори, пилотите, които участват в този отбор, трябва да намерят някаква сума от порядка на 80-100 милиона, за да участват във формулата. Така че благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.